На 17 години съм от София. Занимавам се с музика от 11 години. Общо взето това е цялото ми съществуване, колкото и банално да звучи. От малка майка ми е казала, че преди да съм проговорила, съм пропяла. This is your song. It may be quite simple, but now that it's done, oh, I hope you don't mind, I hope you don't mind. Възприемам се като артист, който се опитва да създава собствени правила, да не се води по стереотипите и по нормите за музикалната индустрия и за каквото щеш. Като артист, който е светъл и енергичен, но в същото време има и страна, тази емоционалната страна. Като артист, който се опитва да надгражда и се опитва да се вслушва в всяко нещо, да намира красотата в хората, в всичко общо взето и да извлича това, което вижда от него. Вярвам, че един артист трябва да е земен до края на дните си, за да вижда новото. И това не значи да си с ниско самочувствие, според мен, защото пък за да си артист и да си с ниско самочувствие е пагубно, защото не можеш да намериш истински артист, ако си без самочувствие, според мен. И след гласа смятам, че съм се доближила една идея до това да намеря артиста в мен. От една страна, че израснах като човек, като момиче и музикално, от друга просто, че до някаква степен това ми вдигна самочувствието и ми каза, ти можеш да направиш някакви неща, които само съм си мечтала да ги правя. Много хора ми казват, че съм много непредсказуема и че никога не могат да очакват какво ще направя. Ада Ставрова, според мен, живее, за да намира. И мен това, което ме зарежда като човек е да се срещам с нови хора, нови култури, нова музика, да съм в компанията на хора, които търсят всекидневно и не са удовлетворени от това да седат на едно място. Това ме вдъхновява. Бих дала съвет на връстниците си и на по-малките от мен, тинейджери, да търсят истинското, автентичното, да не се подвеждат само по трендове и по това, което булшинството прави, защото то не винаги има голяма стойност. И ако не правим неща за себе си, няма кой друг да ги прави за нас. Аз съм Ана Ставрова и съм български музикант.